Значи, мерси за комплимента. М. Кой те развеселяваме, брат? Или сестро, там, кот си, идеята знам. Който както се чувства, мъж, жена, няма значение. Тъй. Кой те развеселява? Чай да си хареса нещо от нас да ти покажа. Ския, брат. Такова чорапи. Днеска сложих чисто нови чорапи. Ти. Не, всъщност не беше днеска, вчера. Ама се има мързи да отида да го фарля. Тако с... Не обелка, ами как се кажеш? Етикет, тъй, етикет. Мерси за подкрепата. За моралната, психическата и физическата подкрепа. Така. Какво друго мога да ти покажа? Не мога. Мога да ти покажа едно нещо, ама няма да ме одобрят клипа в YouTube, защото съдържа нецензурни работи. То пък и не може да се събере на камера. Отиди така. Такова парче и така. Тъй. Ху. Аре, като спечелиш от тотото, ме звъни да се видим. Ще почерпя по една ракия. Или то ти трябва да черпиш, де кога ще черпя, то няма смисъл. Ако искаш, мога да ти изпея една песен, ама аре не сега, защото ми е много леш.